Залзо, коя боя направи за нам? Смешано. Не трябва да записвате... Букира, пробваме си. Не, само да. За които има... А морал има ли? Нищо няма морал. То не е кой да ти покаже кой е. А 42-ката? 16-ката? 16-ката е Рос. Бокса? Тя е бокса, да. Абе, то фар горния, понеже гледам и на лодката същия, и на фрица същия, от къде сте ли? Не са същия. Той е made in Vasco. А той е? Той е роковска резервна част за чешки. Той е по-истински като нашия. Те маси се го правим на ръката. Как се прави просто? Само че наши комплекс ти разглобен и не сложи. Не можем ли да сложим да издават? И по-просто е дека да не може да се изгледа на сграда. Similar. Ама има